What's up, guys? How are you? How are you feeling today? Здравейте, как сте? И аз съм добре. Този канал, искам само да ви кажа набързо, този канал е канал, който ще качвам всичките си стримове. Тук ще качвам лайв стримовете си от Twitch. Абсолютно всеки един лайв стрим ще бъде качен тук. И това е набързо, исках да ви кажа, че абсолютно всеки един лайв стрим ще бъде качен тук. Но все пак, ако вие искате да ме гледате на живо, ако искате да си пишете с мен, ако искате да ми пишете в чата, да си говориме, и тези всичките готини работи, може да заповядате всеки делничен ден на twitch.tv /skimagin 3 от 22 часа. Заповядайте, аз ви очаквам и съм сигурен, че и вие ме очаквате също така. Заповядайте на всеки делничен ден от понеделник до петък на twitch.tv /skimagin 3 и да се веселим заедно. Аз бях Skimagin, ви бяхте моите машинки. Чао, чао!